Мога ти подаръка. Хайде, вземи го. Хайде да видим какво ти е донесе. Въгленчета. Погледни, няма ли нищо друго вътре? А друго нищо ли няма? Я виж, прегледай, вдигни лищитата хубаво. Какво пише? Какво ме? Какво е това? Прочети го. Ти не можеш ли го прочетеш? През цялата година ти не беше послушно дете. Затова моя подарък за теб е това въгленче. Иве, не се отчайвай, мамо. Иве. Повядай, Ники. Айде, взимай си го. Казвай си. Ама, Как се казва това? Покаж. Разкъсваш хартията и го правиш. Учи. Ще лошо нещо. Това е телефон. това на този телефон имам. Къде си ми подаръка? Това ти е подарък, мамо. Вие се базикате с мен. Не, мамка. Мамо. Ще пъти да работи. Ти се базика с мен. Не, мамка. Базика се. Базика се. Няма другия подарък, няма, ето това ти остава. Памперс, радия и някакви болмички. И да. Първи памперс, да не сигурно памперс. Баба, сега до Коледа прецени. А тя до Коледа прецени. Мамо, мама си се базика с мене. Не, мамо. Не ти ли харесва сега, не си ли доволна?
Какво точно не знам. Да не би никъде на друго место да са ми оставили ролерите. Може да няма ролери, бе, мама. То може да прецени от това, откъде да знам. Да, бе. Ти клипа правиш. Чакай. Ще се смеете. Какво е това, мама? Завой. Мама, какво е това са уиски? Сега? Да отворим това на Тони. През новата година, мами и тати, да имаш само отлични оценки в всички. Дано да ти хареса подаръка. Погледни нагоре, бабче. Така. Айде. Така ли, Ели? Ели? Така ли? Ало, пробвам. Нещо, Така ли? което искаме, Ваце. Аз мисля, че нещо сме искали, ама не помним какво. Каквото е писал на дядо Коледа, това получава. Много е убил това дядо Коледа. Но много го убивате, да не се поискаш ли ходи? Много е хубав сигурно този подарък, към дядо Коледа така го е пакувал. За да не се ножичка. Не, ние ще го разпакуваме. За фиксото само да махнем и Коледа, ще е по-лесно вече. Ма, още го нека си отваря. Остави го, нека си отваря. На поста на Местан ще управляват до момента, до когато се състои Националната конференция на Движението за права и свободи. Очаква се тя да бъде пролета в началото на марта и април. Това е от тук, колеги. Това ти е донес. Няма що. Благодаря ти, Гери. Гергана добрава с подробностите във връзка с решението Има писмо на дядо Коледа и каквото пише, това е след донесено. заседанието на Централния съвет на ДПС в Бояна стана ясно, че партията ще бъде управлявана от трима членове. Това са Жедин Казак, Мустафа Карадая и Рушен Риза. И тримата са известни със своята лоялност към отискащ председател на ДПС Ахмед Доган. Кои са те? Вижте подробности в следващото видео. Рушен Риза е роден през 1968 година в село Николаевка, област Варна. Скъпи дядо Коледа, аз бях много послушен през тази година. Не ми купувайте и подарявайте скъпи подаръци. Аз колекционирам тоалетна хартия, салфетки, химикали, маркери, моливи и тетрадки. През цялата година бях послушно дете, защото си учих уроците всеки ден, не ядосвах мама и тате. Обичам всичките си роднини, ходене на репетиции и ходих редовно на репетиции и тренирах. Нещо, моля те да ми донесе за Коледа нещо да се забавлява. И за кратко на наследника му Нихат Кабил. По професия икономист. През 2005 година 3 месеца. Преди края на мандата на кабинета Саско. Колекционирам тоалетна хартия. Но така пише, а знам тук така е написано. Така е написано. И дядо Коледа това е донесъл. През лятото на 2009 година. Така пише. Знам. Ама това ли е донес? Хартия. Така пише. Това е Абе, къде си забрила една турбичка? Чак. Тоалетна хартия. Бабо! Зато какво? Тетрадка.
Мустафа Карадайъ. Да пишеш. Женена с 2 деца. Завършва висшето си образование в Университета за национално световно стопанство. По професия владее 2 езика.